это организованный самый финальный перекур, но что было ваше будущее, записывающий матч между гигантом и джуджето. Матчът започва след няколко секунди. Сега искам да предам много целувки за Ивайло от моят клас. Ето го и матчът. Това беше матч с неочакван край, беше невероятен, двобоят беше толкова оспорван. Всички си мислихме, че Дуцито ще спечели, но все пак джуджето успя да я надвие. А сега ето и кратко интервю от шоуто на Карбовски. Здравейте, уважаеми дами и господа! Аз съм Мартин Карбовски и ви предавам от моето телевизионно шоу в тази преебана малка държавица, в която всички етнически раси се изсират, плюят по нея и по нас и след това казват, че ние ги дискриминираме. Сега ще ви представя победителят в днешния матч между дебелите и слабите, които също биват дискриминирани, защото или са дебели, или са прекалено слаби и мисички. Ето и Даяна, победителката от матчът. Здравейте, драги зрители! Аз съм Даяна, сигурно може да ме знаете като победителката от матчът. Искам само да кажа, че не мога да остана безразличен към тази тема, защото аз съм една от малките джуджета, както ме наричат, и бивам дискриминирана постоянно. Моля ви, нека всички да се обичаме, защото сме от една раса, от един вид. Сега, какво искаш да знаеш, Марто? Ами, като за начало, кажи ми как се чувстваш след този тежък двубой? Ти как ще се чувстваш, ако те сгази двутонен гигант? Еми, предполагам, няма да се чувствам много добре. Само да те попитам, ти как успя да я победиш? Тя беше огромна. Еми, значи победата стана възможна заради годините, които съм захранвана с парни и също много до тренировки, разбира се. Добре. Както казва Жерно Бекмат, но това в края на шегата. За сега трябва да ти кажа, че времето ни изтече. Драги зрители, ще се видим следващият път. За сега довиждане и ви връщам към Ивайло Кирито. Сега нека да направим кратък обзор на събитията. Стана ли ясно, че малкото Ди е победила Дуцито с помощта на Барни? Чухте ме правилно, Барни, храната, която всяко дете обича. Това беше от нас за сега, драги зрители. Ще се видим следващия път. За сега ви казвам, довиждане.